Танко ТВ, камерата на народа. Oh,
Дали да Янка не да кръстим, а? Аз се ревава. Не ревава, ти много пъта ти даде ми. Много пъта ти даде ми. Благословен от нас, ще дадим и призна, и във веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Сир Небесни Утешителю, души истини и жерзи си и се изпълне. Съкровище благих и жизни подател, приди си ли се дни очистирам всяка скверни и спаси Боже души наши. Боже свети и крепки свети и безсмертни помилуй нас, свети Боже свети и крепки свети и безсмертни помилуй нас, свети Боже свети и крепки свети и безсмертни помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу и ними, присми у веки веков, амин. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше, свети и посети изцели немощи наше, имене Твое поради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу и ними, присни у веки веков, амин. Отче наш, иже си на небесе, да свети се име Твое, да приде царствие Твое, да бъде воля Твоя, и ако на небеси и на земли, хлеб наш насущни и даж нам днес, и остави нам дълги наши, и ако да ни оставим дължни по наши, и не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавого. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега всякога и във вечни времена. На Господа да се помоли. Господи Боже, мисля за Твоето име и от името на Героя и Святия Дух, възлага ръката си върху ръката ти християна, която достила да привее към стопство и да се запази по основна кръжа. Отстрани от нея старата на заблуда и изпълни я с вяра, надежда, любов към Тебе, за да познае, че Ти имаш си Бог истинен и народният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Святия Твой Дух. Дай да постъпва всички Твои заповеди и запази угодно на Тебе, тук че в Турция неща ще живете с тях. Запиши я в книгата си на живота и да се дими с палата на наследието. Нека се прощава в нея от Твое име, името на възлюбленият Ти Син, Господа наш Бог Исуса Христа, нежи обрещаш Ти Дух. Нека очите Ти винаги на Теория в нея и очите да чула без молбата Ти. Развеселия, предлад на ръце Ти и всичко Ти е потомство, което величава, да се покани и слава великото Ти и възвишно име, да Ти хвали винаги през всички дни на живота си. Защото Те е възкава всяка небесна сила и Твоя слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги във веки веков. На Господа да се помолим. Вечният Владико Господи, който се сътворил човека по своя образ и подобие и си му дал възможност за живот вечер. После, като отпаднал от греха, не си го презрял, а си уредил през вечеловечната Христа Твоего, спасението на света, сам Ти привикнал Небесно Царство и това Свое създание, като избавиш робство на врага, отворил очите на ума и засеях в нея просветата на Евангелието. Привържи към живота и светъл ангел, който да избави всеки земеца на врага. Изгони от нея всеки лошни чувство, който е скрит и загнезда в сърцето Ви. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на служение всяко разтрубие, дух на лъжа и всяка нечистота. Отри чувство от Сатаната, очищи му дела, очищи му ангели, очищи му божение и очищи му гордост. Отри чувство от Сатаната, очищи му дела, очищи му ангели, очищи му божение и очищи му гордост. Отри чувство от Сатаната, очищи му дела, очищи му ангели, очищи му божение и очищи му гордост. Отри чувство от Сатаната, отри чувство от Сатаната, отри чувство от Сатаната, духни и плюни на него голову. Добре, сега бъде тук. Съчетаваш с Христа. Съчетаваш с Христа. И вярваш в Него. Вярвам в Него. Като Отца и Бог. Като Отца.
Славя Бог. Вярвам в един Бог, Отец и Държител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човек и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплоти от Духа Света, Дева Мария и стана човек. Той нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и възлезна на небесата, седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света го Господа животворящи, който от Отца изхожда, умът си покланим и послание на радост Отца и Сина и който е говорил чрез пророците. В една свята Вселенска и Апостолска църква изповядваме на окръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа. Съчетали се. Съчетали се с Христа. Съчетали се. И поклоним се. Покланям се на Отца. Покланям се на Отца. Поклоним се. И Сина. И Сина. И Света Духа. И Света Духа. Единосъщна и неразделна Троица. Единосъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спаси всички човеци и да достигне до познание на истината сега и винаги и във веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Велико Господи Божи наш, презубира дните си християн за Твое просвещение и достоя съставили на благодатността от Твое кръщение. Снеми от нея близкостта и обнови за живот вечен, изпълни със силата на Светия Твой Дух, да съедини с Христа Твоего, за да не бъде вече на начало, а че на Твоето царство. Благоволение и благодат на Верховния Съюз, който си благословен, заедно на Светия, благия и живопрещ Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Благословен Бог, Царство, Отца и Сина и Святаго Духа, ние пресне във веки веков. Мир на Господа да се помолим, да не разсвече всето наше души, на Господа да се помолим. За този всеки храм и за нежи, които вяра на благовение, страх Божи близът Него, на Господа да се помолим. Нашите трополитки уники, за честното правителство, дяконство Христа, за целия църковен прич и за всички люде, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да се освети тази вода, трябва силата и действието, истинно Святия Дух, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да се изпрати водата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да дойде върху тази вода Отцовото действие на Сребестесната Троица, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да се просвети с просвещението на разума и благочестието чрез Твоя Святия Дух, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да се окаже тази вода прогонник и коварен замисъл на видимите и невидими врагове, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да стане тази, която скрещава тази вода, достойна за вътреното царство, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За тази, която престъпва сега Святото просвещение и за спасението ѝ, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да се окаже дъщеря на Светлината на Стенци на вечните блага, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да стане страстната и участница смъртта и възкресението на Христа нашия Бог, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да може тя да запази обликот на кръщението и вручението с Духа, чисто и непорочно страшния ден на Христа нашия Бог, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За да бъде тази вода за нея, бана на облаганието за прощение на греховете и дрека на нетлението, на Господа да се помолим.
Господа да се помолим. Господи, помилуй. Застъпи се за нас, спаси, помилвай и не запази Божествата благодат. Господи, помилуй. Като се спомним всички святи и пресвятата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша, Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си и другите ред наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи! Велик си, Господи, чудни с Твоите дела и някой ще не успеем Твои чудеса. Амин! Велик си, Господи, чудни с Твоите дела и някой ще не успеем Твои чудеса. Амин! Велик си, Господи, чудни с Твоите дела и някой ще не успеем Твои чудеса. Амин! Сам Ти, чу, любиви церкви, сега пойди сред на Святия Твой Дух и усети тази вода. Амин! Сам Ти, чу, любиви церкви, сега пойди Сресни Святия Твой Дух и усети тази вода. Амин. Сам Ти, че пробиви сервис и гадно иди, Сресни Святия Твой Дух и усети тази вода. Амин. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордан, да правя извор на тление, усетилен дар, очистващите грехове, препадащи от болки, гибелна за демоните, недостатъвна сила, ангелска сила, изпълнена. Да бягат в нея за мислящите за данки, добила чудното славно и страшно за враговете Твои, бе Господи. Да се съпружат по закрана Твоя кръст всички райски сили. Амин. Да се съпружат по закрана Твоя кръст всички райски сили. Амин. Да се съпружат по закрана Твоя кръст всички райски сили. Амин. Молим Ти си, Господи, да отстъпят от нашите въздуши смъртни призраци и да не се укрие в тази вода тъмен демон и да се изкрещава на този дух, който причинява от един мисъл върху на ума, но Ти лъжико на всичко. Да преби тази вода, да върви вода за изкупление, вода за освещение, очистване плът и дух, разслабване на окови, прощаване на грешения, просвета на душата, бане на възраждане, обнова на духа, дарба на основение, облекло за нетление, извор на живот. Сурен Господи, умийте ще бъдете чисти, махнете зъните от душите си. Какво искаш? Стали само съм да лети. Като ти си замисли кръв? Иване, ела. Де стоя там, къде е бърна? Така ли ще стане? Добре, хубаво. Добре, файн. Ще може да държиш? Да. Помазва се Божия тръбина християни. Та сега ти го бъдат, да не си на Божия. Старей на радост, между на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Амин. За изцеление на душата и тялото. Амин. Амин. За да слуша вярата. Амин. За да слуша вярата. Амин. Твоите ръце ме сътвориха и създадоха. Амин. Твоите ръце ме сътвориха и създадоха. Амин. За да ходи постъпките на Твоите заповеди. Амин. За да ходи постъпките на Твоите заповеди. Кръщава се Божия тръбина християна в името на Отца. Амин. Амин. И Сина. Амин. Амин. И Святаго Духа. Амин. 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 Не боли, няма страшно. Амин. Ще го това прическим, ще пойти Печат дара Духа Святаго. Амин. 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 Печат дара Духа Святаго. Снимка, снимайте. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Стрича хубаво и си обичайте. Обличи се Божия тръбина християна, в дреха на правдата, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Той казах, че ревал, той помня.
Нямаме лопата да мъдрим. Тогава с тази лопата се залъгва. Как е да дяхте спили? Дяхте ли спили? Казвам колко това, прибомазка да ти разбира, да се поклавим и се продължава. Ели си, о Христа, отре, ти не сня, о Христа, Oh.
Крести, Господе мой, святи най мой спасение от кого ще се обоя. Господе крепост на мой живот, от кого ще се плаша. Посланието на святи апостол Павел към римляните. Да внимаваме. Братя всички ние, които си кръстихме Христа Исуса, неговата смърт се кръстихме. И тъй ние се погребахме с него чрез кръщението в смъртта, така както Христос възкръсна от мъртвите чрез славата на Отца, тъй ние да ходим в обновен живот. Защото ако сме сраснати с подобието на смъртта, но то ще бъдем съучастници на възкресението, като знаем това, че ветхия наш човек е разнат с него, за да бъде унищожено греховното тяло, та да не бъдем вече роби на греха. Защото който е умрял, той се освободил от грях. Ако пък сме умряли с Христа, вярваме, че и ще живеем с Него. Знаете, че Христос веднъж възкръснал от мъртвите, вече не умира. Смъртта няма вече власт над Него. Колкото до това, че той умрял, умря веднъж за греха. А колкото до това, че живее, живее за Бога. Та и вие считайте себе си мъртви за греха. Обаче живи за Бога в Христа Исуса, нашия Господ. Ти чекаваште Бог. Алилуйя, алилуйя, алилуйя. Едно, нека благоговение, да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички вас. Бой Твоему. Ще се чете из Матея Светото Евангелие. Видяха поклониха му се, а някои се посъмниха и продължи Исус да говори им речи. Даде ми се всяка власт на небето и на земята и те и дете, научете всички народи, като ви кръщавате в името на Отца и Сина и Святия Дух, и като ви още да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всички дни, до свършека на света. Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си в името на Господа нашего Иисуса Христа и Духа на Бога нашего. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Помилуй нас, Боже, под Твоята велика милост, молим Те се чуй, помилуй. Господи, още се молим, защото Тялата Божия ръбина християна, за да бъде запазен през всички дни на живота и във вярата, на чисто изповедание всяко благочестие и изпълни Христовите заповеди.
заповеди, още се може да нужно при здраве спасение на Божият ръб или грега на неговото семейство. Собственно си би човек пред Бога ти е въздавам славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и във веки веков. Моля ти, Исус Христ наш и Господ, Исус Христ е Боже наш, помилуй нас. Честито християнка, честито на всички. Не, не смеш, мога да запалиш, ако искаш. Не, мога да запалиш, ако искаш. Бачи, имаш цигара? Знам, шко. Една цигара няма. Виж? Няма, ти имаш цигара са. Това има четър. Да. Дай да ти помогна. Няма се горе. Чека, чека, аз съм. Зими си би баба бомбонче бе. Зими така обиждаш момиченството. Зими си бомбон. Заповядай. Парички. Малко ти поддай на нива сумка. Да. Си, заповядай. Ето и подаръчка. Здравей. Здравей, коме.
Чакам да ти се даш, за да подръсим тебя. Топъл дъж, чакам
специално продължаваме много лично и за всички гости на Здраве. За най-красивата мама, специално за цялата компания. Ще се завърнат пиците от юг, тази утрин отридано. Ще биде сърпи и редише звук на някое, на някое пияно. Сега ще везде в стаите при нас, и свитите стъкла ще се засмеят, и нова песен в утредия час. Високите етажи ще запеят. За кръв си сте специално на Здраве. Топа дъж, шаха дъж, и сумити от шумя. Стана по-красив и бял. Топло дъж, жаха дъж, пристъпихи от шумя. Как сега ти се дъж, стана по-красив и бял. Присълвики от шумя, как света ти изведнъж стана по-красив и бял. Вещи възлишки от пробащи. А любовта тя пойде сама, само ми поспя, после отретя. Чакаме Михаил Иванко и Християнка на дансинга. С първи музикален поздрав за най-красивата християнка тази вечер и нейните родители. Айде бурни аплодисменти! И след това красиците да се присъединят и те на дансинга. Майчино сърце, да те обичам.
да ти се радва. За малката християнка специално и за нейните родители. Мой мако, слушай твоите, и да бе щастие и сила. Всеки дни, всеки час съм с тебе, и сено на толкова те закрива. Въще, въще, ти си ангел мой. Въще, въще, доки те изгради. Топиш въще, майчино сърце. Да те обичам и да ти се радвам. Дъжде, дъжде, ти си ангел мой. Дъжде, дъжде, токи те изгради. Топиш дъжде, майчино сърце. Да те обичам и да ти се радвам. Продължаваме на болищо!
сатана, но поради кашете ми, кой създаде любовта, написан я по слово. Иди сатана, сяло вино тази нощ, една лъка ще спия. Сяло вино тази нощ, пак ще се напия. Сяло вино тази нощ, една лъка ще спия. Сяло вино тази нощ, пак ще се напия. Браво, браво на кръстниците, браво на родителите. И за нейния приятел, бурния аплодисменти за малката кръщелница. За Кристито и за мен е приятел много лично. Ай, още по-силно е, чувам аплодисменти малко, а така? Ти го,
съм за тебе мила. Ти нито рипаш, право сърпаш, нито пиво. Държи сърцето, очи да плачат за тебе мила. Не то и плаш, на носа плаш, и го типо. Държи сърцето, очите плачат, за тебе мила. Нието идваш, бако стъпваш, тихо-тихо. Държи сърцето, очите плачат, за тебе мила. Браво, браво на малката принцеса и на най-красивия кавален. Най-добрите и красиви родители за малката християнка и за всички гости. И чакаме майката на християнка да поведе хорото и всички гости. За най-красивото цвете, за християнка специално продължаваме на Борисо. Се опалите, цвете пака моя, да си купя правя коня, цвете пака моя. Всички пари си ви вземат, 500 гроша, и хиляда жълти лири, цвете пака моя. Всички пари си ви вземат, 500 гроша, хиляда жълти лири, цвете пака моя. Уже да малая, мені се помидава, свете малка моя. Всички пари си ви взела, 500 гроша, хиляда жовки бери, свете малка моя. Всички пари си ви взела, 500 гроша, и хиляда жовки бери, свете малка моя. Thank you.
знала слънце обе, нямало слънце обе. На дома ти се знала, на дома ти се знала слънце обе, нямало слънце обе. Se dobre,
Право на играчите.